Тиквата се бели, нарязва се на купчета и се сварява на пара. След това се пюрира и се оставя да се охлади. Брашното се смесва с захарта. Добавят се яйцата, пюрето от тиква, бак повера, канелата и солта. Разбърква се до хомогенизиране. Кребва се с чайна лъжица, потопена в олио и се пържи на маслена баня до златисто. Готовите понички се поръсват с пудра захар, ароматизирана с джинджифил и канела.